Трета позиция за Петър Гьошев и Димитър Спасов. Аплодисменти! Здравей, Пепи! Какво се случи на шестия етап, че изпусна втората позиция? Спукахме гума по средата на етапа, усетих я може би на третия километър след старта гумата, тя спадаше много бавно. Просто избирахме подходящо място, къде да спрем да я сменим. Сменихме и излезнахме с 3 минути закъснение след Митко. И оттам деня се разви по план, но просто първата отсечка никой не я беше планувал, за което страшно много съжалявам. В крайна сметка, доволен ли си от третата позиция? Определено съм доволен, но като се бях докоснал до втората, имаше шансове до първата, съм леко разочарован, но като цяло третата позиция ми харесва, до толкова, че завършваме, взимаме точки в първото рали, защото миналата година българския шампионат го стартирахме още по-зле. Така че се надявам в развитието на сезона да се представим по-напред така в класирането. Допада ли ти новия формат на ралито? Ралито доста специфично, тактически може да се правят планове за него, което е добре, не е обичайното рали Троянови врата, което сме свикнали да караме. И наистина е добре, просто трябва да има повече участници, публика имаше страшно много по отсечките, за което съм щастлив и им благодаря, че дойдоха да ни уважат. Наистина ралито е добро, но може би кризата си казва думата. На втора позиция в 8-то издание на рали Траянови врата Панагюрище 2011. Крум Дончев и Петър Йорданов от Global Rally Team. Също така екипажът на Global Rally Team е втори в националния рали шампионат клас 2. Аплодисменти за тях! Здравей, Круме! Щастлив ли си от втората позиция и трудно ли се пребори за нея? Ами, може би втората позиция беше въпрос на малко късмет. За нас, тъй като Пепи спука гума, нямаше как да стопиме тези разлики. Опитах се да напъна още през началото на втория ден, но явно изоставаме с нашата подготовка с Пепи, както и с техническата част на автомобила. Ще положим максимално усилие, за да може да ревизираме автомобила, ние да се подготвим по-добре и още на Юрали така да сме по-конкурентни. Труден сезон ли се задава? Да, много труден сезон. Винаги в България е било изключително трудно. Както виждате, основните конкуренти са изключително подготвени, което ме прави щастлив. Поздравявам момчета, наистина страхотна битка през тези 2 дни, страхотна атмосфера, страхотно състезание, много публика. Какво повече от това? Националния рали шампионат в клас 2. Аплодисменти за тях. Между другото, Димитър Илиев и Янаки Янакиев печелят рали Траянови врата за 4-ти път в 8-годишната история на състезанието. Цели 4 победи за тях. Аплодисменти! Здравей, Митко! Срещна ли някакви трудности по време на това рали и трудна ли беше победата? Няма лесна победа. Относно трудностите, има и в предвид, че от първия завой до последния на всеки един ми беше трудно. Когато имаш такава конкуренция, няма място за отпускане в нито един момент. Трябва да си на максимум. В нашия случай беше малко трудно, тъй като трябваше да имаме определен резерв. До вечера заминаваме за рали Хърватска и автомобила за там ни трябва. От тази гледна точка беше много важно да караме по-внимателно и да завършиме. Чухме доста критики относно броя на зрителите. Какво е впечатлението ти от публиката? Напротив, аз не знам кой ги говори тия неща. Явно това е някой, който не е минавал по трасетата. Останах с приятно впечатление. Публиката беше изключително многобройна и удоволствие да караш пред толкова много хора. Какво мислиш за този формат на рали Траянови врата? По-добър ли е от миналогодишния? Със смесени чувства съм. Имайте в предвид, че вчерашния ден имаше отсечки много бързи. Днеска имаше 2 отсечки много бързи. Може би трябва да се помисли или да се сложат шикани на тези, или да се потърсят нови по-добри трасета, тъй като чак жал ми става за автомобила, докато караме по тях. Благодаря ти.
Сега предстои шампионско шампанско за победителите. Публиката да внимава. Не насам!